Хо-хо-хо! Айде! Честита Коледа, Далия! Честита Коледа! Виж какво ти носи дядо Коледа. Виж! Бебе! Бебе! И количка! Слушала ли си? Те много ще му се радва на бебето. Виж? Бебе! Бебе и количка! Това не беше. Това е за тебе. Защото си послушна. И да, ще отваряме. Количка. Чакай да ги Да отварям. взема да изпера тази тя. Майка пада. Но ти високо това бедалия. Да. Това е бебето, виж. Дядо Коледа, Далия. Но да, то може и така и така. Айде да си го гледаш. Ей така. А това? Бебе. Бебе, да. Не казвам бебе. Бебе! Ти тиква ли си дала? Да. Поне нямаше да я забършиш малко. Да отваряме. Тиква.